Тя е на 21. Интересува се от химия и мечтае за мощна спортна кола, а не за лъскав кабриолет. Взела е шофьорските си изпити от първия път. Само преди 3 години Ива Русинова се качва за първи път зад волана, а днес е единствената българска състезателка в един бърз и яростен спорт – дрифтинга. Дрифтинга идва от думата дрифт, което означава подхлъзване, припълзване от английски язик. Това означава, че колата се подкарва без сцепление, караше да изпусне сцепление, за да се изпарзаля с задницата напред. След което идеята на спорта, това, което се оценява, е да покажеш пълен контрол върху колата, докато тя самата е изгубила контрол. Най-важното в дрифтинга е колата да завие под максимално остър ъгъл и с максимална скорост. На тази писта Ива вдига около 40 км в час, но по големите европейски писти скоростта може да надмине 100 км. Първото състезание на Ива е именно на европейския шампионат в Сърбия, а на последното във Варна тя печели 4-то място. Една жена побеждава повече от 20 мъже. Трудно ми е. Опитвам се за всички жени в България да извоювам, че не е правилна тезата, че жена шофьор няма, защото всяко нещо е възможно, стига да имаш желанието и да имаш волята да го постигнеш. Аз съм много груба по пътищата и в момента, в който ми се обясни, че аз съм жена и не мога да карам, ставам много зла и това не е хубаво. Случило се да удрям шамари на мъже, но нали, пак казвам, това не е правилно според мене, но не е хубаво и когато някой те предизвиква. Нещата в дрифтинга трябва в България също, както и по целия свят, да се извоюват с понятието състезание и с понятието спорт, а не с улични гонки, защото няма нищо общо, въпреки че на много места ни асоциират с тези неща. Каква е разликата? Аз съм сигурна, че и с тебе, като седнем в някаква кола да ме водиш, и ти можеш да въртиш гуми и всеки може да върти гуми. Въпросът е, че разбирам страстта на всички, които имат бензин в кръвта, така да се каже, и всеки иска да, щом колата му го позволява, да го изпробва. Но това не е мястото на улицата и всеки, който го е опитал на улицата и след това се е качил на пистата, никога повече не се е върнал на улицата да направи нещо такова. Просто това, което може да ти даде пистата, целият адреналин, да използваш цялото трасе, това няма как да се получи на улицата. Най-голямата глупост, която съм правила, е да карам на Витоша зимно време с старата си кола и просто там наистина нещата, аз имам една тежка катастрофа на Витоша, точно заради това. Толкова тежка, че съм се разминала на косъм в общи линии, но тогава ми стана ясно, че тези неща не са за по пътя. Всъщност Ива на пътя и Ива на пистата са две съвсем различни жени. Когато е на пътя, Ива не забравя, че има правила. Когато е на пистата, Ива забравя не само за правилата. Забравям откъде съм, за къде съм, забравям коя съм. Просто по някакъв начин усещам как се сливам с колата, защото усещането да знаеш колата какво ще направи след малко за мен е чистото сливане на човека с машината.